последно време много се разшумя около възможността да си закупуваме застраховки онлайн. И естествено започнаха да се чертаят едни картини в съзнанието на потребителя, че едва ли не той ще получи много по-евтин продукт, защото от него ще бъде премахната комисионната на търговеца, агента, брокера или посредника, който предлага тази застраховка. Така ли е в действителност? Получаваме ли по-евтин продукт през интернет и по-добре ли е за нас да си купим застраховка през интернет? Истината е, че за по-сложни продукти, какъвто е застраховката, онлайн застраховането вдига цената за клиента и му осигурява по-лошо качество на услугата. Сега ще ви обясня защо се получава така. Преди години имах нужда да си купя фотоапарат, с който исках да снимам в затворено помещение. На вечерни събития, на които имаше награждаване, аз трябваше с фотоапарата да заснема и да хвана точно момента на награждаването на дадения човек. Реших да си закупя фотоапарат през интернет. Започнах да разглеждам и да сортирам апаратите по цена и по качество. Като естествено качеството беше описанието, което даваха в интернет и мненията на потребителите, които го използваха. Търсейки най-евтината добра възможност да си закупя фотоапарат с много функции, с добро качество на снимането, аз се спрях на фотоапарат за 400 лева. Купих си го и на първото събитие, на което ми се наложи да го използвам, осъзнах, че съм направил огромна грешка. Защото когато снимах, не винаги успявах да хвана точния момент на награждаването и светкавицата зареждаше по 4-5 секунди. И след тези 4-5 секунди аз вече бях изпуснал момента и снимката беше съвсем различна от ефекта, който аз целях да получа от нея. Тогава какво направих? Продадох този фотоапарат, естествено за много по-ниска цена, защото е втора употреба. И отново започнах да търся в интернет фотоапарат, който зарежда по-бързо светкавицата, има по-силна светкавица и се спрях на фотоапарат за 1000 лева. Отидох пак на едно събитие, на което трябваше да го използвам и видях, че снимките, които правя, стават много тъмни. Пробвах да направя много снимки, но ставаха си тъмни, нямах необходимото качество и отново не постигнах ефекта, който целях да получа от снимането с този фотоапарат. Отново направих същата процедура, продадох фотоапарата за много по-ниска цена и този път реших да отида и да се консултирам със специалист. Попитах професионален продавач-консултант на фотоапарати, като му обясних първо какви са моите нужди и той ми каза, че единственото, което мога да си купя и да ми свърши работа, е фотоапарат с сменяем обектив и външна светкавица. Защото зарежда много бързо, осветява пространството, дава ми възможност да направя много кадри и така да избера най-добрата снимка. Фотоапарата струваше 1800 лева, но 8 години след тази покупка аз все още продължавам да го ползвам и той да ми върши перфектна работа. Какво се случи с моето онлайн пазаруване? Купих нещо 3 пъти, като в първите 2 пъти се наложи да го продам на много по-ниска цена. Имаше много събития, на които не можах да го използвам. И в крайна сметка ефекта беше, че трябваше чрез опит и грешка да стигна до правилното решение. И опита и грешката ми научиха винаги да търся професионален консултант. Ето защо, когато отиваме на лекар, ние трябва да отидем при него, той да ни прегледа и едва тогава да ни постави диагноза. Няма случаи, в които лекаря да поставя диагноза през интернет или по телефона, когато му се обадим, да му съобщим за нашите симптоми. Защото, когато продуктът е по-сложен, а застраховката определено е сложен продукт, и трябва да запомним едно нещо, че най-важното при покупка на застраховка е тя да ни свърши работа в момента, в който имаме нужда да ни изплати обезщетение, а не на каква цена ще я закупим. Втората голяма заблуда, която се получава, че без търговец се махат разходите за неговия комисион. Когато застрахователя предлага продукт по интернет, той трябва по някакъв начин да привлече клиента. И естествено, той има рекламен бюджет. Но рекламният бюджет не може да определи колко точно реклама трябва да се направи, за да се привлече даден клиент. Докато разходите за търговеца са фиксирани. Те винаги са определена стойност и се плащат единствено само на единица продаден продукт. Който се занимава с бизнес, ще знае, че винаги излиза по-евтино да имаме точни разходи за реклама и продажба и обслужване, отколкото да имаме някакви разтеглени разходи, защото тогава е възможно даже продукта да поскъпне, защото нямаме точен измерител колко ни струва продажбата на една застраховка. Ако искате да имате най-качествения застрахователен продукт, който да отговаря на вашите нужди, на най-добрата цена, потърсете консултант на Together и той ще ви съдейства.